Здравейте, аз съм Полина и съм семейен консултант и специален педагог. Днес правя това видео, за да разкажа така накратко какво точно представлява брачната и семейната терапия. На първо място бих искала да уточня, че въпреки наименованието си брачна и семейна терапия, семейните консултанти и терапевти не работим единствено с женени хора или двойки. Ние работим също и с индивидуални клиенти, като разликата с другите направления е, че разглеждаме преживяванията на човека, който идва при нас в контекста, в който живее. Ако в други направления се гледа повече вътрешния свят на личността, неговите мечти, емоции, то при нас ние гледаме по какъв начин социалната среда, в която човек живее, повлиява върху него и как той влияе върху средата. Всичко останало, другите направления също, разбира се, е валидно, но семейните терапевти сме изградени с това мислене, наречено системно мислене, защото разглеждаме нашите клиенти и това, което те ни разказват, винаги в контекста, в който те се намират. Всъщност това, което търсим, е не откъде точно е произлязъл проблемът като причина, а по-скоро какви са взаимодействията, които човек има с хората около себе си, по какъв начин функционира той в системата, в която се намира и съответно как той самия влияе на функционирането на цялата система. Или по друг начин казано, ние не гледаме как е равно на Б или как от А следва Б, а гледаме как А влияе на Б, как Б влияе на А, как А отново влияе на Б и така до безкрай. Всъщност много рядко са само А и Б. Имаме А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З и така. Т.е. ние гледаме циркулярно на проблемът и на преживяванията на нашия клиент или клиенти. На следващо място бих искала да кажа, че не е задължително в кабинетът ми да дойде цялото семейство, за да опозная семейната система. Да, би било добре, ако, например, семейството е 4-членно, да има 4 души в моя кабинет, защото би било много ценно да видя по какъв начин те си взаимодействат. Едно е един член от семейството да разкаже, друго е аз да го видя лично, но пък и винаги имам предвид, че самият факт, че аз присъствам там, вече прави някаква промяна в тяхната система и всъщност това взаимодействие, което бих наблюдавала, ще бъде със сигурност по-различно от това, което се случва от дома, но все пак бих имала един добър поглед над взаимодействието на членовете на семейството. За да опозная системата е добре да видя как тя функционира в цялост, за да опозная отделния индивид е добре също да видя как той функционира в системата, но разбира се и двете ситуации се случват, когато това е възможно и необходимо за конкретния клиент. Когато клиент дойде с конкретна заявка за проблем или в процес, ако идентифицираме, започваме да търсим по какъв начин този проблем обслужва системата. Винаги даден проблем е част от функционирането на цялата система и това е първото, което трябва да потърсим и да намерим. За пример ще ви дам, например, идват родители с проблем с своето дете, това представят те и в процеса на работа се оказва, че тези родители от дома изобщо не си комуникират, те нямат близост, нямат така добри съпружески отношения и всъщност единственият момент, в който те са истински екип и комуникират помежду си нормално, е когато има някакъв проблем с детето. И всъщност този проблем играе тази функция, цялостната система да не се разпадне. По този начин я поддържа. И всъщност целта на нашата работа с клиентите е да въведем някаква промяна, която да допринесе за по-доброто функциониране на цялото семейство и съответно и личната удовлетвореност на всеки един член на семейството. И съвсем накратко казано, семейният терапевт или консултант цели да разбере защо човекът е такъв какъвто е, как системата го е направила такъв и по какъв начин човекът принадлежи към системата. Това е много ограничено обяснение на какво е това семейната терапия, но се надявам така да съм въвела малко яснота, която да бъде полезна за всички вас.